Is it on? Yeah. Is it recording? It's on. How long do we have? What, 30 seconds? Are we doing a confessional? Like, Nothing is more than this. пред камера да се почва. Nothing. Ти трябва да го казвам на английски. Сега да започнем. Recording? Okay, we're ready. Okay, we're ready. Честит! Честит. Рожден! Ден! Честит рожден ден, Гери! Честит рожден ден, Гери! Знаех. Чакаме. Да не се притесняваш толкова, да не се оплакваш толкова много. Живота не е толкова труден, колкото си мислиш. Партито от другата част на този апартамент експлодира, затова се надяваме ние да експлодираме и да стане едно много яко купонче. I don't know, like, you may have tried that, not me. More happy moments in this year than you've had in your entire life Only with so me. far. With me. Момиче, винаги ще искам да... Ти си... Абе, много си готина. Ще трябва да сме се достатъчно много за глупости и ще си много добре. И... Да. Baby, you take care of yourself, and I love you, and have a fantastic future. You can do whatever you want. Happy birthday, Gary. Yeah, I mean, Happy birthday. We wish you a great day yeah. and a wonderful night with us. With us, yeah, you, me, and her together. Gary, happy birthday. Честит рожден ден, Гери. Обичам те много. Много, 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 много здраве, щастие, късмет, любов и всичко най-добро ти пожелавам. И си заобиколена само с такива. Ненормални откачени хора. Дискаслен лукче. Happy birthday, thanks for letting me come today. May you have a good year. But I wanna teach you Spanish, so have a nice evening, enjoy the night, and yeah, I will see you soon. Ти си красиво. Белтъчна. Гери, Слънце, пожелавам всичко най-хубаво. Всичко, което си пожелаеш да се бъде през тази година. И много целувки, много успехи, много хубави неща ти пожелавам. Приятелко моя любима, пожелавам ти най-големите удоволствия на планетата, да изживееш, да обиколиш целия свят. Keep on doing that. I think the most important thing is that you do what you want to do. Well, Leosis, you know, I really love you and you're the best. And what I wish you really is for you to honestly start thinking with your brain, because that is really important in your case. I mean, never lose your personality, always be that funny girl that everyone loves, you know, bubbly and so, but I wish you to grow as a person. I wish you to find all the happiness there and be surrounded with a lot of friends that love you, and we are part of that circle, so keep it up, you know, and all the best. Гери, ще ти ден ден. Желая ти всичко най-хубаво, да си избърш мечтите, един ден да отидеш до Австралия, да просперираш в този живот. Много те обичам и това е. Барби, пожелавам ти да си все така невинна и поправена и да спреш да се притесняваш. Живота е лесен. Пожелавам честит рожден ден, да е жива и здрава, всичко най-хубаво в живота, да винаги усмихната и красива и всичко най-добро. Искаш ли лукче? It's not birthday time! That was the first thing I think you learned in Bulgarian. How do you say happy birthday? Just До скоростта, успехите и до щастието. Аз съм брат! И съответно, да, я пусни силката си, пусни. Честит рожден ден, Гери! Да си жива и здрава, всичко най-хубаво, най-големите успехи на света и нека всяка на това мечта действително да се сбъдне. Точно. Точно е глупа. Can you get out now so we can get to business?
Ето много се стрига и почти на ново. Ти си красива. Да,